Здравейте, приятели, за нова години. Чудех се дали да изпратя старата година с малко златце или да посрещна новата година с малко златце. Та избрах годината да започне добре. Вече сте виждали два начина за отделяне на люспата. Това видео е за пречистване на люспата, като не искам да сте заблуждавате, че с тази шепа платки, дето сте ме виждали по видеята, ще пречиствам. Не, това е по-тежка люспа събрана. И какво правиме? Това са всичките филтри от такива подобни експерименти. Мушкаме ги в колбата. И следва с помощта на горелката да ги изгорим. Поне аз така го правя. Като горенето ще го пропуснеме, защото трябва да се вместиме в 10 на минути клип. И така, ще включиме вече след като сме ги изгорили. След като сме изгорили хартията, трябва хубаво да изстине, защото ако в топлия съд сложите студена течност, ще го пръсне. Значи чакаме да изстине съда и ще налееме от този брик клинър, който съдържа солна киселина, не се знае колко процента, в този съд при хартията. Сложили сме солната киселина в съда и сме я загряли, като не е нужно да ври и да кипи, само да почне да излиза пара и е време да почнем да добавяме от нашия нитрат по малко, в случая магнезиев нитрат. Мисля, че това е достатъчно и ще засечеме така около 30-40 минути, без да ври и да кипи. Ако трябва ще включваме, ще изключваме и така нататък, докато се разтвори златната люспа. И така, като тръгне да се пени, ще го изключиме, пак ще го включваме и така. Така, около 30-40 минути да се разтвори люспата и пак ще се включим. След като сме се уверили, че цялата люспа ни е разтворена, следва да минеме течността през памук, което също ще пропуснем. Сега всеки знае как да го мине през тази фуния в друг съд. Да се отървем от боклуците и ще се върнем пак на гасене и утаяване. Вече прецедената течност сме сложили на котлона леко да се загрее и идва най-важната стъпка да неутрализираме нитрата. Това става с урея, или другото име му е карбамид. С една лъжичка ще добавяме по-малко урея. Докато спре да излиза такива облаци, как да го нарека, пияна или облаци, ще добавяме урея, докато това спре да се показва. Ето и вътре какво става. Сега цвета не е от най-добрите. Имаме основен метал в течността.
Това ни е най-важното. Не успеем ли да неутрализираме нитрата, злато няма да се отее. Ще сложим още една лъжица. И още една лъжица ще сложим. И вече нямаме тая бяла пияна. Това му е достатъчно. Ще изчакаме, нали, да се разтвори цялата урея и започваме да отаяваме. Като е още топло, започваме да добавяме натриевия метобисулфит и ще следиме за някаква промяна на цвят. Веднага се промени цветът. И ще добавяме малко вода. И остава да чакаме да се отаи. Ето как изглежда. Сега така ще преседи 10 на часа, може и повече, докато всичко падне на дъното. Ето на дъното на
Съда е нашата утайка. Това вече е пречистено злато, като му гледам цвета е добър. Но сега ще обърна камерата и ще ви покажа какво ще направим. Ще направим тест с калан хлорид. Да видим дали имаме нещо останало в течността. Сега памука, ако си промени цвета и стане черен, значи не всичко е утаено. Памука не потъмнява, значи добре сме се справили с утаяването. Какво друго ще направим? През едно е такова филтърче, пак ще минеме течността, като ще се стараеме, нали, прахта да остане на дъното на съда. И после ще я преместиме в друг съд и ще изплакнем няколко пъти прахта. Сега няма да ви показвам. През филтърче, ако има някоя прашинка, нали, да остане във филтъра, минава се течността и ще го преместя в по-малък съд. С помощта на пръскалката ще го преместя в по-малък съд, с което нашето плакнене започва. Като разбира се, може да си го съберете във филтъра. Вече по желание, който иска във филтъра, който иска в някакъв съд да го събира. Ако го събирате във филтъра, пак трябва да го изплакнете с водичка, няколко пъти да му сипете отгоре, да се отървете от киселините. И така. Сега ще го оставим да се отъи пак. Пак ще го измия и така 2-3 пъти да се отърва от киселините. Ето сега ще видим и резултата горе-долу колко е. Казвам горе-долу, защото нали не съм се чак толкова старал. Анулираме. Горе-долу казвам грамче, защото има и в съда, има и в филтъра малко. Едно грамче от такива експерименти, мисля, че си е много добър резултат. Забележете цвета, сега има няколко нюанса. Тези най-светлите са най-пречистени. Колкото е по-светло, толкова е по-чисто. Но това е добра проба. Надявам се да ви е харесало видеото. Така, който желая, мога да разгледа моя YouTube канал. Там има доста информация. До нови срещи!